Иска да играе сам. Изчистим отбора. Добре, че там се справиха с ситуацията. Джим Хънт. Но отново се търси късмета на друго място. Невероятен Майкъл Ару. Джимми Хънт с топката. Това е невероятен тимпан. Много е скоростен Джимми. Просто този път Красимир Димитров вкара 6-та сетичка. Към 5 секунди до края ще играе ли сам? Браво! Кош и фаул. 6 точки за Хънт. Джимми Хънт избегна Джимми Хънт. Джимми Хънт открадна топката. И с лекота надигра Уокър Расел Джимми Хънт. Без... Хънт. Джимми Хънт. Хубав пас към Госевски и новата. 71 на 50 след коша. Преди малко Майкъл Ару пак. Играят матча с Пуел добре. Джимми Хънт. 2 точки. Сега Коцевски приложи един от специалитетите си Сазари. Истинска лекция на Юли Радионов за 3 точки. Не получи Марчев. 4 борби на Марчев до момента. Невероятен Иван Марчев. Сега Хънт. Трябва да играе от тази позиция, трябва. Цялата е Балкан строй, моля да бъде извинен. Сега Марчев връща една тройка. Пълно безпомощни са рилски спортисти. Джимми Хънт. Изключителен Джимми Хънт. Джимми Хънт. Очакванията бяха, че невероятно изпълнение на Джимми Хънт. И лев. Сега Джимми Хънт извади към Гохевски за 3 точки Гохевски. Отбора лидер по стрелби от зоната на 3 точки. Те имат на всеки матч около 2 точки, 5 и 6 точки. Отбелязване и приноса на Димитър на точки. Тройка за Гимов. Отклони топката към Хънт. И отново Хънт. Решението. Твърде близо бяха от тримата до ситуацията, за да решат.
Не е удобно това темпо за ямболския тим. Няма изненадата. Изненадата дойде от Джими към... Много високо скочиха. Добре. Майкъл Ерол. Дълго е. 3 точки за Майкъл Ерол. Иван Българов средна, ще забива пункта. Трябва Джими да се разиграе и Павел Маринов. Както и Майкъл Ерол. Все още Няма принос. няма. Искам борби. Видяхме, като че ли се чу Джими, взриви се просто. Трябва Джими да се разиграе и Павел Маринов. Както и Майкъл Ерол. Все още Няма принос. Няма Нито точно. към борби. Видяхме, като че ли се чу Джими,